Как позволи на Балтазар брат да се измъкне? Уволнен си! Много е гушкавичък. Агнес, какви ги вършиш? Исках да помогна, защото нямаш работа. Простете! Дали може? О, естествено. Но, както казвах, аз... С Богом! Ти честно ли? Трябва да говоря с вас нещо. Пращаме вашият брат-близнак, Дру. Брат-близнак ли? Брат-близнак? Пипруда? Нямам търпение да се срещна с краци! Братко! Дъв! Дайте да не го обича, човек! Вижте го! Липсва ти само коса! Яка гледа! Песен ми е! И каква красива съпруга! Красива? Стига! Сладкодумнико! Страхотно място! О, не е зле, сигурно! Аз не съм материалист! Хайде, Гру! Злодейството ти е в кръвта! Ще продължим ли семейната традиция? Двамата? Не, аз се пенсионирах! Ей ти, Нобир! Вътре сме! Ще ме пробуте! Аз проклетникът. Три. Това не означава, че пак ще сме злодеи. Люка! Буено? Пинюф! Буено? Пинюф! Нуле пинюф! 30 юни в кината на 2D и 3D.